Сега ще ви разкажа една история с Зойка. Ма истинска. Слушай, отиваме на новогодишна програма. Вие двамата. В Белинга. И ще почваме 9 без 10, примерно минаваме за последно текста, облечени. Да. И ще почваме в 9 часа вече новогодишната програма. Зойка влиза да си слага малко кил. Да. И се чува от банята. Копеле, паднаха ми зъбите. Как бе? И аз викам, как ти паднаха? И ми ги носи. И аз викам, какво правим сега? И той, какво правим сега? Викам, имаш ли пил за зъби? И той вика, нямам. Викам, къде изтръгнал на участие, бе, си пил за зъби, бе? Викам, не знам. И той вика, дъвка имаш ли? Викам, имам. На, той тръгва и аз не си я сдъвчам. Той мога само да я намачка.